Tobie i sława, że będziemy wiedzieć, że możemy wiedzieć, czy nie możemy wiedzieć, że jeden, a to możemy wiedzieć, czy nie to wralo i czerwą liczbę. I chcę zacząć zreszcie, czy skarpi, nikt nie jest zreszcie. I będę się wiedzieć w pobytku do Ciebie. I spory pojęcie obejrzanie Ciebie, to bliżałej do nas. Amen. I błogosławej za zdrowie, za sincerenie, za smir, za radost. Gospodi, pomiluj i naše bliski, naše rodine. Aleluja. Naši prijatelji, posljednici, naši brati i sestri i osobi koji u nije, koji će se pobolnići cijelo glas, koji će se na prozgovata linije, koji će Gospodi izživjava tužište na vojnata, padi se s tjah, padi naši brati i sestri. Aleluja. Gospodi, padi se s tije, koji to patuvat po more, po suše, po vozu, prizdržavaj ih, padi ih. Молим Ти, Господи, сега благослови това наше събрание с Твоя мир, с Твоята благодат, защото без Твоята благодат нищо не можем да творим. Амин. Помогни ни да говорим Твоето Слово такова, каквото е. Да, Господи. Без да прибавяме, без да отнемаме, защото то тогава има сила. Амин. Молим Ти, Господи, за нашите брати и сестри, които са в особено тежко състояние, тук като Криси, Иерусалим, помилвай и благослови и молим ти за Израил, София, за пълно и съвършено изцеление. Да, Господи. Молим ти за тия, които искат да бъдат освободени от алкохол, от цигари, от наркотици, от хазарт. Помогни им, Господи, сами не могат да се справят. Помогни им, те са пленници. Да, Господи. Моля те, Господи, Ти си освободителя на духовните роби и затова те молим и освободи пленици. Да, Господи. Ти си уния, които идват при Теб, за да бъдат освободени. Сила им дай. Амин. За да може да отхвърлят пороците, които са ги поробили и помогни ни да се изтревим към добродетелите, към това, което е угодно пред Тебе, което е добро, което е милосърдие, което е добротворство, Господи, към това да се изтреви. Молим и Ти да опазиш България от война. Да, Господи. Молим и Ти, Господи, да опазиш България от катастрофални земетресения, наводнения. Алилуя. Бедствия, пожари. Да, Господи. Господи, пази домовете ни, пази родовите ни. Благослови нашите управници да се свестят, да се опомнят, да не се карат, а да се съвещават какво добро да направят на България. Да, Господи. Молим и Те, благослови и пастирите, свещениците, ония, които разнасят благовестието. Да, Господи. Ония, които печатат Библии, Евангелие и ги разпространяват сред народа. Амин. Благодарим Ти за благовремието, че има тая възможност. Алелуя. Всеки, който желая да си намери, да си купи Библия, Евангелие. Благодарим Ти, слава да бъде нивито Ти. Сега ни подари и благодар за хваление. Амин. Да, Господи. За молитва, за служение. Господи, бъди с нас, бъди в нас души святи, бъди в домовете ни, в църквите ни, Ти ръководи нас, домовете ни, страната ни, църквата си в целия свят. Поклонно Святото Ти и Свята Троице, един Бог в Телевица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Свят, свят, свят си Господи, Боже всемогъщи, сутрина ще на Те паления. Свят, свят, свят си Ти, милостивый,
Oh,
Сред бурите на този живот Исус е Спасител, сред тази рея грях поход, Исус е Спасител. Ето чуден Спасител, да в синцата и нужен, ето свят Искупител, Исус е за мен. Приятели, и чеште плувам с небом.
И когато Исус се върна, народът го посрещна, защото всички го очакваха. И ето дойде един човек на име Иаир, който беше началник на синагогата. И като падна пред нозете на Исуса, молеше го да отиде дома му. Защото той имаше едничка дъщеря на около 12 години и тя беше на умиране. А когато Исус отиваше, народът се притискаше о него. И една жена, която от 12 години страдаше от кръвотечение и която бе разнесла по лекари целия си имот и не могла да бъде излекувана ни от едного. Приближи се изотзад, допря се до края на дрехата му и веднага кръвотечението престана. И рече Исус: кой се добра до мене? И когато всички се отричаха, рече Петър и ония, които бяха с него: наставниче, народът те обкържава и притиска, а питаш: кой се добра до мене? Но Исус рече: добра се някой до мене, защото усети, че излезе сила от мене. Жената, като видя, че не може да се укрие, разтреперана се приближи и като падна пред него, изяви му пред целия народ, защо се бе допряла до него и как веднага е излекуван. А той и рече: дерзай, дъще, твоята вяра те спаси и ти си смирил. Докато още говореше, дойде някой от дома на началника на синагогата и му рече: дъщеря ти умря, не прави труд на учител. Но Исус, като чу това, отговори му и рече: не бой се, само вярвай и спасена ще бъде. А когато стигна в дома, не позволи никому да влезе отвед на Петра, Ивана, Якова и на бащата и майката на момичето. Всички плачеха и ридаеха за нея. Но той рече: не плачете, тя не е умрела, а спи. И смееха му се, защото знаеха, че тя е умрела. А той, като отпрати всички навън и я хвана за ръка, извика: момиче, стани! И възвърна се духа й, и тя веднага стана. И той заповяда да й дадат да яде. И се почудиха родителите й, а той заповяда да не казват никому на стореното. Амин. Амин. За разлика от нас, ако ние видим такова чудо, ще научат целка да не казват никому. Ще кажем, че сме участвали. Ето виждаме, че е имало хора, които са били противници, тинци, фарисеи, служители, по синагогите, даже и в Назарет, и в синагогата се опитаха да го убият, но има и такива хора, които са му вярвали и са му се доверявали, такъв е и Яир. Неговата същия Бог е допуснал да се разболее, да умре и да си прослави Господ. Аз слушал съм проповеди върху този случай, върху това чудо на изцеление. И обикновено са ми казвали, са заказвали в проповедниците, че Исус е вземал само Петър, Яков и Иван, защото е искал да ги просвети, да ги научи, нали, какво да правят, как да правят, да вършат чудеса, да възкресяват мъртви. А другите не е ли искал да ги научи? Но аз съм от опит и казвам, че има друго значение. Исус наистина ги е вземал, за да ги научи, но какво да ги научи? Да изпъзат всички вън. И да останат само майката и бащата да научи.
Защото когато има такива, които му се смеят, той каза, че вечно спи, те пречат на изцелението. Те ли Исус не могат да попречат, но на апостолите ще попречат. И аз съм свидетел на брат Петър Боргов, брат му да работеше, ако не села да разпредвихте, някъде изпадна от някакъв почин и беше много зле. Отидахме да се молиме за този човек и когато не положих на целом, аз него си сложих ръцете така на главата му и се молих, усетих много голямо присъствие и помазание. Толкова ми тръпнеха ръцете, че те живееха някъде към пазара, кохалите, вървеха писа и ръцете ми тръпнеха, аз бех сигурен, че този човек ще бъде изцелен. Но не се получи, този човек си премина. Тогава се молих и казах, защо Господи даде такава голяма сила, а този човек, тая сила не го докосна. Тя дойде само до ръцете. И тогава Господ ми даде сън и видях, че когато аз бех положил ръцете си така над главата му, във пъргала седеше един брат пастир от 50-та на църква. От неговото лице излизаха едни лъчи, лъчи като лъч, като прожектор. И от небето слизаха едни лъчи, стигаха до ръцете ми, минаха под ръцете ми и он лъч отклоняваше тия лъчи и те не падаха върху болни. Когато има един такъв, който не вярва, той пречи на изцелението. И затова Исус ги изгони всичките за излезнение. Защото той знаеше, че те не вярват. Хората, близките на началника на синагогата, не вярваха в него. Те му се присмиваха. Той им казва, че детето спи, те му се присмиваха. И затова от опит ви казвам, че повечето изцеления стават, когато сме отишли в дома на болни, когато сме сами. Стават и в църква. Става ли се и в църква? Стават хората и свидетелства. Но повечето за това, защо ви разказвам? Защото трябва да внимаваме какво е в сърцата на изглавители, когато се молим за един Бог. А, това няма да е да оздраве. Тогава помагаме. Какъв е това грешник, тук е дошъл да се молим за него? Той не е от нашата църква. Той не е от нашата. Ние го знаеме него. Той е такъв, той е инакъв. Какъвто и ще да е. Какъвто и ще да е. Той бе дошъл, ние се молим и Господ да му помоли да го изцели. А като го изцели, като вкуси от изцелението, по-натам Господ поема, Святия Дух поема ръководството му и го води до подножието на кръста, до покаяние, до утвърждаване във вярата и така натам. Затова и ние трябва да последваме примера, по който Господ направи с Иир, когато има неверващи хора, когато отидем при неверващи хора, нали един кажем, ако обичате да излезете, и аз сега си спомням. Един ден реших да отида, имаше едно момиче, което беше парализирано, Елисаветка, може някой да ги помнят. Да отидам от тях да ги посетам. Те живееха в Юрин. И когато отидахме с брат Пламен, заварихме там една жена, която беше подготвена, на другия ден да бъде оперирана от тумор в главата. Ние поговорихме с нея и с мъжа, и мъжа и беше войник. И той заяви пред нас и каза, ако
Господ изцели жена ми в петни от пада черепа, аз ще повярвам във вашия Бог, ще напусна армията и ще стана християнин. И ние решихме да се помолим, аз му казах, понеже не вярваш, трябва да излезеш от стаята и да отидеш в другата стая. Ама не, аз вярвам. Какво вярваш? Нищо не вярваш. Какво вярваш? Ако ти ли ще поставяш условия на Бога или Бог поставя условия? И излезе и иди в другата стая. Помолихме се, направихме едно отричане от наследствени грехове. Помолихме се. И тази сестра каза, че вижда видение. Тя вижда, че от главата й излиза една дебела змия, вика, като човешка ръка, излезна във въздуха стои, обаче отгоре се спусна една ръка, хвана я за главата, стисна и главата, змията пожа да се мета, мета се и убийства. И явно, че змията беше унищожена. И аз си казах, сестра Пенке, честито и церене. Тя се зарадва, зарадвахме се всички. Сестра Петранка беше там, майката на Михайловска. Зарадвахме се и извикахме мъжа и му казахме, жената е здрава. Но по едно време тя стана сериозна такава и аз се обърнах към нея. Не мога, вярвай! И тя вика, усмихна се, вика, вярно, че дойде и казва, не си и царена, дойде ми съмнение. Не мога, вярва и царена си. На другия ден отиват, аз съм го писал в тия ти царени, че вяра в Бога, отиват в болницата да я оперират, помна, че 8 долара струваше едно шишенце от светител, за да бият от светител, за да може да видят точно къде се намира в мозък или тумъра, за да го изрежат. Беха си го купили, отиват, бият и от светителя, слагат на скенера, обаче не намират нищо. Тогава се обаждат на военна болница, в ВВИ, ще я оперират. И тя казва, качихаме на една линейка, закарахаме в военна болница, качихаме на 7-ми етаж, сложихаме на техния скенер, защото тия от бебито казава, бе нещо, скенера ли не е въпред тук, не може да намерим и тумор. Гледат ли хората в военната болница и казва, какъв тумор бе, тази жена е здрава, няма никакъв тумор. Няма никакъв тумор. Тази жена обикаляше България, сестра Пенко от Ямбол и свидетелстваше за своето чудесно царение. За съжаление, мъжът й не повярва. Нали ето какви декларации правят лекари. Видя жена си, лекарите му казаха, трябва да се отвори черепа, да се изрежа с този тумор. Ако поздравее, без да й правят операция, аз капитулирам. Не капитулирам. И така, не винаги чудесата докарват вяра. Но понекога се случва така, че когато човек види някакво чудо, той се обръща. Но кой се обръща? Той, който е подготвен. А който не иска да повярва, каквото и чудо да направят пред него, няма да повярва. И тук е един чудо, той ще ви каже за неговата Павла Благо, отива вене с него, тя умира. Умира, свила се на кълбо, върху леглото и пищи. Правиме отричане по мирния договор, аз се питам член ли на партията, да, член съм на партията. Може да се откажеш от членство в партията. От всичко се отказвам, само да спрат ти ужасни болки. Не ме интересува ни партия, нищо не ме интересува. Само да се махнат тия болки. И още преди да се помоли. Преди да се помоли. Не се боли ли за изцелението на Бога.
Димчо е зад мен и вика, бе брат Петър, ти усещаш ли какво става тук в стая? Ами усещам. Усещам. Стаята е най-електризирана. Някаква сила изпълва цялата стая. И сестра Блага каза, ама и аз се усещам тази сила и тя се влива през врата ми в цялото тяло. Влива се през врата ми. И тогава аз отидах при нея, дали не сме се молили. Само каза, че от всичко се отказва. Само да се махат болки. И казах, ставай. Не мога. Ставай, ставай. Панаха за ръката. Тя се стана, малко се разплата, защото дълго време не е ставала. И тръгна и пошла да обикаля из стаята и да се радва, че е церено. На вратата стои мъжа и дедо му Степа. И Димчо се обръща към него. Дедо Степане, видя ли бе, видя ли какво направи нашия Господ? Видя ли какво направи нашия Господ? Повярвай ми, искаш ли да се помолим и за тебе? Вие знаете моето становище относно вашето верю. Бум, затвори вратата си. Разбирате ли какво става? Видя. Избора си не. Видя или повярвам? Мъжът на сестра Пенка видя и не повярва. Близки виждат и не повярва. Толу Камарци имаше едно момиче, Мария Шинкова, имаше епилептични припадъци. Падаше по улиците. Некой беше подарил някакво хубаво яке, ново, и тя беше паднала, беше само кал. И това момиче дойде у нас. Сестра ми почна да му говори за вярата за Бога и той спища и падна. Като чу за Бога и спища и падна. Но моите родини, братовчените ми, Трика ми, Чичо ми беха там. Не знам, било е празник, сигурно. И тогава те я заградиха така, искат да ѝ помогнат да я сложат на стола, защото пана на земята и поша да пищи. И сложиха я на стола. Но аз забелязах, че като я погледна към нея, тя си върти главата на другата страна. Отиде от другата страна, тя си върти главата, но не иска да срещне погледа. И тогава приближих до нея, хванах и главата така, нали? Те ръце завъртяха срещу очите, тя пак ти извърте очите да искат да срещне Бога. В името на Господ Исус Христос, дух на епилепсия напусти тази жена. И тя с една така нещо на дойде на себе си. След 40 дни тя дойде, ние живеехме в квартал Левски, сега се върна. Не ви говорихте как беше. Другата река променили са името на квартала. Тя тичаше по пътеката и викаше, освободена съм, вече 40 ден не съм припадал. 40 ден не съм припадал. Но стана нещо друго. Една наша съседка, която е дома, започна да припада. И сега, нали, Бог не го помилва, той е пастир, но Петър време във всичко вижда духови. Какво е станало от тази жена припада? Започва друга жена да припада. Родителите на Мария Аршинкова беха ходили при Ванга. И Ванга им казала, че тя ще оздравее, когато започне да води пълно живот. Да си намери някой любовник, да почне да живее и така, нали, ще оздравее или да се ожени. И когато тя оздравя, те отишли при баща ми и му казали, абе, твоя син, знаеш какво е направил? Какво бе?
Ами довела нашата дъщеря, вика там при някои евангелисти, те са блудствали с нея, вика и тя оздравяла. И баща ми, прибира се, сърдит нещо и вика, бе, какво си правил ти? Какво съм правил бе? Ами Мария Шинкова се е водил, вика там при евангелистите и те блудствали с нея, тя, ама викам ти, ти познаваш ли бе мен? Ти мен познаваш ли бе? Ти познаваш ли детето си? Ти познаваш ли бе? Че аз ще я заведа там да блудства. Е какво? Ами какво? Помолихме се, ето тук, се молихме, ето тук. Нашия двор и тя отърва. Това е цялата работа, не знам. Верно. След това аз си дадах една евангелие, заведах я на Батчо Киро, да почне да ходи на църква. Това съм направил, да. Ама, вижте какво правят родители. И настроиха срещу мен целият род. Целият техен род се настрои срещу мен. И имаше един партиен секретар, нали, Бог да го прости. И той се настрои срещу мене, говори против мене за баща ми. Баща ми разбра каква е работата. Клевети ми пред баща ми, казва, какво се е надул твоя син, като ми срещне да ме поздравя. Аз като ми срещна, добър ден, здравей или добър ден му казва, той се обърне на другата. Така да ми види лицето. И така, казах на баща ми, той вика, така ли, няма да го поздравяваш. Но наскоро след това си забрали в дома на Яна Шинко, цялата вода и започнали да се подиграват нашия гост. Да се смеят и да се подиграват и да кулят нашия гост. И тя отишла при Леля Бяна. Толка я познава, до тези веща. И се разплакала и плакала, събрали се моите родини и говорят против Бога, вземаха ми Евангелието. Вземаха ми Евангелието. И човека е сетър, който е ръководил тая атака. И партия секретар, изведнъж получи лицо и отиде болен. Точно в това време ме ме пратиха командировка в Египет. И там в Египет получавам едно писмо от сестра ми. Ако може да се намери такова лекарство, една рецепта, лекарите са казали, че такова лекарство, ако се намери, може да му се помогне. И аз тръгнах да търся това лекарство в аптеките. Но през нощта сънувах сън, че точно пред хотела ми слиза един огромен парашут и носи една такава бележка на парашута и пише отгоре. Не търси лекарство за Стефан, осъден е. Осъден е. Аз се прибрах, казах това на баща ми и той вика, няма да го бъде. Но тук искам да ви кажа, че имах един сън, че осъдените, които в църквата, които са били, нали, извършили предателство, извършили други неща, похулили Святия Дух, имах такъв сън, че на срещу Подуенската баня има една туалетна и там има една черна дъска и една ръка ги записва. Една ръка ги записва, тия, които са осъдени. И една ръка написва отдолу и неговото име. И след няколко дни той е починал. И така чудесата не винаги правят вярата. Защо? Защото вярата е тази работа. Гледат и не виждат. Слушат и не чуват. Слушат и не чуват. И затова аз знам, че някои чудеса помагат на хората да се утвърдат във вярата. Но
при царенето на Светанки Харизанова, нали аз съм мой съд, това е първият човек, който съм помазал. Сънувах сън, съм на село и Господ Исус Христос се явява пред мен като свещеник и ми казва, помажи болната от рак, за да я изцеля, за да разберат хората, че аз не изцелява, а Господ изцелява. Аз само трябва да я помажа. И като се прибирам тук, първа по улицата ми, докалите ми срещат две жени и се усмихват, смеят се, нещо, но се кракат. Викам, какво се смеете, бе? Нещо. Какво ми се присмивате? Абе, не ти се присмивам. Валя, ми каза, а попитах Валя, къде мога да намеря това Петър Велев? И вика, ето го, върви също тебе по тротуара. Когато Бог нарежда нещата, те се подрежда. Амин. Викам, за какво съм? Върху четката на сестра ми умира. От рак ли е болна? Да. Добре, да вървим. Отидохме там, тя лежи, наистина изписали си и си казали, че това 2-3 дена живот. Попитах я, вярваш ли в Бога, мъжа и не вярва, партият член, председател на профкомитета на не знам какво предприятие там. Целият род са хора на ОБО бяха при тогава. Не знам какво общество на безопасност и какво е това ОБО, какво беше. Не вярват от тя, вярват. Вярват. Само това е. Помолих ми се, помазах я, първият човек, който се помазах от масло. Защото ми каза помазия, за да я изцеля. И когато я помазах, сестра Къна вижда, че цялата става се изпълва с някаква биолетова светлина. И Цветанка казва, трябва да стана. Майка казва, как ще станеш, ти не мога да мърнеш, как ще стане? Не, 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 ще стана. И се надигне и стана, отиде до туалетната, майка така се опури срещу мен, вика, ма тя обираш и тя не може да стане. Спокойно. Но след няколко дни ми викат майор Николов от Държавна сигурност, ние вече се познавахме с него, често ми викаше там да ме ругае. Ти глупо си говориш, ти ли си новия пророк, ти ли си новия месия, този път ме посреща с думите, ядосани. Абе, на тебе кой ти е дал право да ми росваш, бе? Абе, ти да не си владика, бе. Бе, кой ти даде право да ми росваш? Викам, Бог. Абе, няма никакъв Бог, бе. Как да няма, ще го видиш и ти. Ще видиш, дали? Защо ви го казвам? Два дена след изцелението, Държавна сигурност знае, че Цветанка Харизанова е изцелена. И кой се е молил за нея? Вие разбирате ли какво става? И сега в събота говорихме с брат Христо и аз му казах думата, Държавна сигурност не е мръсна дума. Тя е Държавна сигурност, нали, за да се пази сигурността на държава. Сега има ли Държавна сигурност? Хората викат, няма. Не е верно. Има си Държавна сигурност и тя се пази държава. Ама това ли е работа на Държавна сигурност да се разправя, ако некоя жена е изцелена, защо, как е станало и да викат хората да ги разпитват. И така, Николов ми казва, забраняваме ти да се моли за болна. Викам, няма да стане. И как няма да стане? Ти чуваш ли си го? Чувам се. Не може да ми, никой не може да ми забрани. Ма никой. Никой не може да ми забрани да се моля за болна. Ма ние ще пратим им затвора, голема работа. И там се моля. И заключихме една книга, нито ще налепя към устата и пак ще се моля. Аз се моля в сърцето. Има нещо, което вие от Държавна сигурност не можете да забраните. Не можете да забраните на хората да се молят на Бога. Това е, питайте го, той сега е депутат, че става майчева. Налай към
ГЕРБ там. Нека става депутат, да става каквото иска, но веднага се докладва. Обаче, след около два месеца, Цветанка стана, оправи се, почана ходи на църква, обиколи някакви евангелски църкви и хареса най-добре тук на зърчето, там, не знам, там най е харесало и почана да се ходи редовно от църква. Повярва мъжа и тук обаче се получи така, че мъжа и повярва. Повярва и сина и. И сина има един син и той повярва. И вече, може би, беше около една година след изцелението, тя събра целия род да свидетелства, ето това се нарича корбан. Обречено, тя обрекна, че събера, ако Бог е изцелил, ще събере целия род и ще ви каже, че Бог е изцелил. А евангелски, о, корбан, това езическо, това са езически работи. Корбан значи обречено на Бога. Такъв корбан даде и Петър, брат Петър от Марчаево, който на 5 май е бил на фронта и е чул глас Петре, скача и бяга. И той скачал. Мястото почва да бяга, вика на хората, бягайте, до тези му се смеят. Той се побърка, какво му стана? Пада и снаряд точно там и ги избива всички, че Петър е спасен. И тогава той си обещал пред Бога, остана ли жив, на 5 май събирам хората и ми казвам, това се случи с мене на фронта. Ето това е корбан, обречено на Бога, това е корбан за нас. Тя не е българска дума, но за нас това, което сме го обрекли на Бога, трябва да го изпълним. И така. Кой ти даде право да изцеляваш болни? Аз не ги изцелявам. А кой ги изцелява? Исус. Изцелява ги Бог. То няма Бог, има. Защо? Това е истина. Помажи я, за да я изцеля. Аз не съм изцелил, ясно казах. Не съм изцелил човек болен от хрема. А той ми каза. Ако не беше казал тия думи, 2 години затвор. За какво? Практикуване професия без разрешение. Ти да си завършил медицинско образование, нямаш право да изцеляваш болни. Нямаш право, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването да лекуваш болни. Нямаш право. Аз не ги лекувам. Аз не съм изцелил човек болен от хрема. И така, кой изцелява? Господ! Бог ви изцелява, ние се молим, моли да кажа, аз пак ви казвам, аз съм болен от хрема, не мога себе си да изцеля. Димчо тиха и аз не мога да го изцеля. И той си и даде ми едни такива типи веки. Стрепсилс. А? Стрепсилс. Се? Стрепсилс. Лекарство. Не го знам, както и да е. Стрепсилс. Но върши работа, нали? Като вземеш едно и бактерите бе. Исус изцелява, Исус изцели и възкреси дъщерята на Мария. Амин. Исус изцели болните от 12 години от кръвотечение. И сега, когато говорим и ние, нали, дойдоха у дома едни младоженци, носят ми покана, брат Петси, да проведе за нашата сватба, ще се състои еди къде си, когато аз поемам поканата чува, не благоволявам в тая сватба. И аз казах на младоженци, Бог не благоволявам в тая сватба. Защо, Господи? Защо? Защото тя отива да се венчава нечиста. И аз се питам, в неделя ще бъдеш ли е разположен? Ами да. Ами кажи на пастиря да отложи сватбата за другата. И те отиват двамата, казват, ха, бабе или деветили. И то Петър Велев има някакъв отец. Това е Стария Завет. Еми тая ви, където 12 години беше кръвотечива, тя 12 години, тя е била нечиста.
Това не е така. Тя е имала кръвотечение. Тя не е била нечиста. Вижте как тългуват хората си и ги разгласяват, което на тях им харесва. И знаете ли какво стана с това младо семейство? Ожениха се, голема сватба дигнаха и аз ходих на сватбата. Бащата извади един пистолет, почна да гърми там на сватбата в ресторанта. Разправи големи дандани, големи работи. Тя забременя, минаха няколко месеца бременна и се оказа, че нейния мил съпруг е наркодилър, панаха го, нещо стана, разведоха се и тя остана самотна майка. Не позволява в този брак. Не позволява в този брак. Защо? То хората не искат да слушат, не искат да чуят. Те искат да им се говори хубави работи, красиви работи, няма проблеми. И днеска хората не отделят чисто, нечисто, свято, отлещава. И затова тая книга я прегледах, прав Тодоре, но не мога да я приема. Чудесна книга, изработена в сестра Радке, с ваша помощ в Академия на науките за светите места в България. Но в тия свети места има какви ли не кумири и идоли, за които Бог казва да не се споменават имената им, да се изгорят с огън, да се унищожат, а тук в тази книга се възкресява заедно с святите места. Не може ли да се направи една книга? Святите места в България и езическите места в България. А да бъде на едно место. Защо да бъде? Нарочно. За да се умеша свято или свято. И ето, чувате го, това пастир каза, Петър Велев говори глупости. Това са бабени и деветини. Какви бабени и деветини? Какво писество? Да не се споменават имената им на тия нечестиви. Нечестиви и дори така. А ние ги възкресяваме. И ние виждаме, влизаме в домовете на християните, какви ли не такива идоли, докарали го от Мексико, докарал някакъв идол от Африка. Каква беше тая там, дето в Аплюри? Един... Махакон. Махаконово дърво, някакъв негър там, направен махагон. О, то струва много пари, викам и свърли тоя идол, ако искаш да оздравеш. Нема да го пипате. Какво стана? Повикли. Не могат да се разделят. Защо не могат, бе, братко? Защо не могат да се разделите с една? Панчо, какво става с твоите книги там на убийците? Ти нещо казам, аз не те разбрах съм. Моята... При мен има, вика, много книги на самоубийци. И свърлете ги от уговете си. Това духа на самоубийство е в тая книга, разберете ми. Разберете ми. Тие хора, дойде човекът. Един дивилен човек по двора на вратата, или сте Петър Брълев, да аз. Аз съм от градско управление на МВР и искам да поговоря с вас. Искам да поговоря с това. Заповядайте, елате, седнете. Едно момиче от ново поколение се е хвърлило от 12 етажа, за да му убило. Вие ли учите хората, проповедниците, да се му убиват? Искам да ти кажа, да ти спомена за някакви хора, които са се му убили. Маяковски, Есени, Блок, Шолото, Хемингуей, Перо Пеле, а какво беше това? Джек Лондон. Джек Лондон. Карлес Хемингуей. Всички тия, викам, са се самоубили. Църквата ли ги? Ни един от тех не е вярно. Нито един от тех не е християн. Веселин Андре. Нито един от тех не е християн. Петя Добарова. Обаче, техните книги, когато стоят в апартаментите на тия деца или на тия хора, в тия книги е духа на самоубийство. Той е дух в тях, той е дух, който е ръководил Шолото.
за това Шолохов, той е там в тази книга. И той ще почне да ръководи и това, което я чете. И затова изхвърлете ги от домовете. Обаче хората им е жал. А, не. Ние трябва да знаем. Ние трябва да четем. А тебе го и как ще го изхвърля? Стареца и морето и не знам какво си и не знам какви си, но това е истина. Това е истина. Съжалявам. Вие знаете, че когато започнах да разпространявам моите книги, 50-тия съюз издаде заповед на всички пастири 50-ти, книгите на Петър Велев не се четат. Красимир Аначков беше казал от Тавона, на Петър Велев книгата и Церене чрез вяра Бога съм я закачал на пирона в туалетната. И баща му дойде при нас и изплака, Игнат, брат Игнат, вика, клекнала е в спалната, в един ъгъл, ни яде, ни пие, гледа в една точка, ни отговаря, ни говори, нещо му стана. Еми ще му стане нещо. Ще му стане нещо. Но минахме през Стара Загора и пастира казва, имаме гости, имате ли да ни кажете нещо? Ела, брат Петре, колко минути да говорят? Еми, 10-20 минути. Почнах аз да говоря, като почнах да прокладам, такава благодат нападна. Не знам какво съм говорил, хора съм на посоки, нещо съм прочел, обаче Господ е дошъл. Почнаха да падат хората по столовете, да скачат по столовете. Една жена излезна напред, прави се да се молим за кръщение и за Святия Дух. Но докато аз говорих, брат Томи Караколев беше доверен. Абе жената падна, вика долу лежи на земята и говори на езици, вика нещо стана. И аз се погледнах часовника, говорил съм повече от половин час. А, вика ми, извинявай, брат Данчо, той вика, говори, говори, продължавай. И така, може би 2-3 часа. И накрая той казва, имаш ли твоите книги? Ами носа, викам, 20 книги за Бургас, за една домашна църква, те са се отделили там, събират се отделно. Остави ги тук. Тая църква в Стара Загора купиха 200 книги и церени в Църквена Гора. Въпреки забраната на централното ръководство на 50-тия. Централния комитет. На Централния комитет купиха 200 книги и изпратих им и по почта. Но отиваме дома на този брат пастир. Жена му се първите. И лежи жената там. Едно парализирано. Цялата стая на този брат, цялата е такава голема стая, пълна с книги, отгоре до долу, всичко е книги. И изведнъж, както си говорим, моята глава се завърта така нагоре и на най-горния ред, втората книга, червена петолъчка. На втората книга, и му казват, брат Данчо, оная е тая втората книга на горния ред, можеш ли да ми дадеш да я видя? Той вика. Тази книга е на окултист, обаче този окултист ми е съученик. И аз не мога да ти я дам, защото ми е със артограф. Викам, ако искаш твоята съпруга да стане, тая книга трябва да ми я дадеш. Тя не трябва да стои тук вкъщи. Не мога да ти я дам. И тогава мисля, че бехме с брат Бабулев и Димитър Куличев. Викам, тогава ние ставаме и си отиваме. Ама няма ли да се помолим? Ние се помолим, ама няма да имаме. Молихме се, няма да имаме. Минаха години и отивам тук на зъбчето и гледам тая сестра там с едно бастунче ходи. А,
Какво стана, бе, сестро? Изгорихме книгата на окултиста и аз вика сама. Защо ви ги казвате? Ама защото домовете ви са пълни с такива книги. Вие си мислите, че сте много просветени, образовани, защото имате много книги. А тия книги вътре на окултисти, на убийци, на самоубийци. Очистете си домовете. Очистете си домовете. Добре, извинявайте, че пак се приказвах. И като идвах насам, викам, ще говоря само 10 минути, защото днес е Антонов ден. И Антонов ще ни поговори за свети Антони, защото е наистина велик свети Антони нещо да ни каже. И така, има ли някой да прослави Бога, защото ние се молиме, но е добре, когато има резултат и някой стане и прослави Бога и вика, бех болен, Бог ли сте ли? Бех болен, но... Кажи, стара, дейте. Аз ти се бележка, но ти предпочитам да кажа. По-силно, но и знае, че не ми чух. Казвам, аз писах бележка, но ти предпочитам да кажа. Миналата седмица имах много голям проблем с ушите. И ми беше добре и ми чувах. И чувах. В събота, нали, ви помолих цялата църква, вие ми помазахте, вие се молихте. И слава на Бога, ушите и вече съм и как да се изразя. Чувам вече с това. Чуваш? Да. А в неделиката бях в православната църква. А, все още не чувам. На Южния парк, аз съм много чувам. Трябва ти да се помоли за мен, да мога да чувам. Слава Богу, слава Богу, ти на лекар и моя лекар ми изцени. Слава Богу. Благодаря на вас. Един път пътуваме с генерал Михо, най-Михо и Димитров. И това говори по-силно, че не чува. Викам сигурно от самолети там, като ни звучат самолети. Не бе, какви самолети? Абе един грип, вика, прекарах един грип и вика облачах от грипа. Та и аз от един грип, едното око, а от другия грип пана разтопен метал в окото ми. Тук заварвах с оксиджен и беше с електрожен и едно разтопено парче метал. Право в окото. Тук и лекарът вика, нямаш проблема, няма нищо, обаче това око почнава да не чува. И затова чувам, но трябва малко на по-висно. По-високи децибели. Друг има ли да прослави Бог? Сега, сънувах нещо. Мога ли да го кажеш? Ти си го сърца. Еми, как да кажа? Значи в събота или в петък срещу събота сънувах, че има някакво значение. Нали, ако сънувате някакъв сън, казва, писанието. Надеждите ще виждат видение, а старците ще сънуват сънища. Аз съм старец и Господ ми дава да сънувам сънища. И някакви път тия сънища са много точни. Сънувам, че се намирам на Орлов мост. И съм по средата, където са двете, нали, отколко тук има мантинели, но в съня няма мантинели, аз съм на средата. И минават коли от тая страна, от тая страна, аз съм там в средата и тръгвам нагоре по Цариградското шосе. По осевата линия. А? По осевата линия. По осевата линия, ама на двете, нали, платна. Едното, едните върват на така, другите на така. Но за съжаление, не за съжаление, така в съня се дава така, че една каляска с два бели коне и вътре ми се казва, че некои царско семейство отива да се венчава. И това царско семейство, за съжаление, обаче върви по обратната страна. Нали? Аз вървам нагоре, нали? Аз съм така, вървам, така да кажа, вървам нагоре към Писка. И то место да върви от тук, върви от тая страна и върви срещу движение. И по едно време ми настигат брат Тодор Патриков,
пастир Христо Куричев, който е покойник, и неговата съпруга, аз не знам тя жива ли е, мисля, че е жива, Цвета, ме настигат и точно и изпребавихте ми, вървите напред, аз уже по вас, и точно на алея Явор завихте наляво, на ляво завихте. Към Румънското посолство. А? Към Румънското посолство. Да, точно към Румънското, там има един каменен танк, нещо, нали, се точно там завихте и в това време излита един огромен самолет, мъгромаден самолет, целият свят и бел, свет и целият и отзад такива светлинки, нали, когато излита. Излита и зима вече нагоре и като стигнахте ви, аз тръгнах по вас малко, стигнахте там, дето е танка, там друг самолет, който старен самолет, той късва на тялото му, а крилата много грамадни и широки и мисля, че ти казваш, ами трябваше да заминем за Варна, обаче не знам какво става. И така беше сега. И не знам, ако някой му се дава тълкуване, какво означава този самолет, който се издигнава? Какво означава това отиване на това царско семейство, върви срещу течението, срещу движението? Нали, това може царско семейство да е семейство на вярващи, защото аз така го разбирам, не го да. Симон Сакс, Кубургоцки, нали, те също са царе, аз не ги отпадем, те са, нали, той е помазан на цар на България. Но аз мисля, че Бог говори за други царе. Да. Ами аз да разкажа къде бях. Да. Аз бях на, на венчавка във Варна. Вярващи ли? Така, вярващи младежи. Ето. И всичките им роднини са срещу тях. Аз затова пътувах през нощта, в петъка пътувах за там, събота да присъствам, да ги подкрепя. Отиват на сватбата, ама върват срещу те. Срещу роднини и всякакви такива, дето изведнъж решиха, може би не всички, но така голяма част от хората срещу тях, защото младежите решиха, че няма така да лесно да се покоряват на някои хора, използвачи от там, от близките, които решиха, че те понеже са работили по корабите малко и са изкарали малко пари, вероятно искат да ги използват. Да живеят заедно с тях. И те решиха да са самостоятелни, да си живеят отделно. И имах премеждия при пътуването. И изчезнаха ми ключовете за вкъщи. И не можах известно време, голямо премеждие изтърпях. И по Божия милост, тия ключове са паднали, но не в някои от влаковете, дето пътувах, а в къщата на един мой близък. И аз се сетих да го помоля да потърси там около място, където съм бил, където съм размятал якито. И той ги намери, прати ми ги, аз изчаках автобус тук и така можах да се прибера вкъщи. Да. Това по Божия милост, защото където и другаде да бяха паднали, щях големи грижи да имам, много големи. Включително и за тук, ключа е с тях. Ето това движение с каляската, предполагам, че тая част се обяснява по този начин. За другото не знам. В крайна сметка самолета излетя. Да. Ами добре, имаме тези бележки, някакви друг има ли да... Искам я да кажа нещо. Радвам се, нали ние предупреждаваме сега, нас ни слушат по целия свят, една сестра и се обади, нали, тя завърши в Германия, там живее с майка си,
И понеже ние имаме един цел списък от младежи и момичета, които търсят, нали, да си намерят вярващо момиче, вярващо момиче, нали, и така това, нали, завършила е работа като медицинска сестра в Германия. Ако има някой младеж вярващ, който желая да се кореспондира с мен, да се запознае, от това няма никакъв грех, няма никакво нищо нередно. Нали, да имаш брати и сестри в Германия, които да се познават, които да се кореспондираш. И обратното, няма нищо лошо. Но нещата не потърнаха както трябва. Той е младеж малко, може би е видел, тя ли слуша, да му прости, защото той ми се обади сега и казва, ами дори е писано, че до 70 пъти трябва да прощаваме. А това е писано да прощаваме, ама не е писано до 70 пъти да нагрубяваме или да обиждам. До 70 пъти може да чакаме ние да прощаваме, трябва ние да прощаваме. Дай Боже ми да се оправят нещата. Защото имаме такива брати и сестри, които искат да се омъжат, да се оженят, но имат невярващи, нали, приятели. И затова ние говорим по-отделно с тях, но те не чуват. Те казват и ми по този начин тя ще повярва, и по този начин той ще повярва. Искам тук да поздравя една от сестрите, която е постъпила по един такъв начин. Нали, той, тя му казва, че може да стане, може да се ожени, при условие, че той повярва и стане християнин. И той е предложил да й купи апартамент и да даде много пари, но тя пък да се откаже и да не ходи на църква. Тогава тя му е казал, че с теб сме до тук. Поздравявам тази сестричка, Бог да я благослови, защото е издържала на изпита. Да, верни избор. Това, а ти познаваш Васко, с Васко беше харесал едно момиче по Варна. Това момиче тук мисля, че беше дошла да учи, да следва. Но това момиче се срещна с един арабин. Арабин е и купува апартамент. Ето както на първата купува и апартамент, дава и пари. И ние с Васко, аз отидахме като годежари там при нея. Купили апартамент в кошарите там, зад, знаете, владилника, там така народа казва богаташкия квартал. И този арабин е семейен. Той си има, може би, 2-3 жени в. Но тук да си има жена и в София. Е, да си допълни колекция. И ние отиваме там, говорим с нея, тя е съгласна, повади се на майка си и баща си във Варна, вярващо момиче. И ни казва, майка ми и баща ми са против. Няма да си жениш. Разбирате ли какво става? Едното момиче има същите предложения, това вече ги е получил. И тя му отказа на Васко, казва, аз трябва да слушам баща си и майка си, така е писано в Библията, трябва да слушам баща ми и майка ми, да живея с този арабин в грях, за може баща и майка и да има, нали, изгода от това съжителство. И така, Бог ще благослови тази сестра, която го отрязала и казала, не се продавам за апартамент, нито за пара, нито за пари, нито за богатство. Бог да я благослови и други, ако има такива, които търсят, нали, да се запознаят с младежи от отделните евангелски църкви, родителите евангелски, човекът трябва да е вярно. Трябва да бъдат чист от кръвта на всички уния, които използват думите и ви, брат Петър каза ви, нали, тя може да повярва. Макар сега, ако се вярва, тя може да повярва. Няма да повярва. Не може. Това са два свята. Разберете. Вземете да си прочетете
биографията на Дуайт Муди, същото става с него, с неговия син. Неговия син по това време, нали, края на 19 век, началото на 20 век, Муди е известен в целия свят. Той обикаля по целия свят. Правил евангелизации на, на Голгота, правил евангелизация в Йерусалим, правил в Африка, в Азия, по целия свят. И в Долу Камарци имаше един човек, който му викаха Муди. Ти знаеш ли за Муди? Еми той е чел тия негови, нали, проповеди за Муди. И неговия син му казва, че не споделя убежденията на баща си и майка. И заминава в Нью-Йорк да учи там. И разбира се, започва много сериозна борба, те се молят и той повярва накрая. И той става също евангелизатор и проповядва Евангелие. Но тук искам да кажа на всички, да ги предупреда. Аз съм свидетел на хора, които се ожениха за невярващи жени и си съсипа живота. Ожениха се за невярващи мъже и им си съсипа живота. Още на първата вечер, след първата вечер, мъже е баща за косата, се вара на дърната и пиши тук, че на първо место в този живот е семейството. Мъжът на второ место е семейството. И отдолу напиши, че се отричаш от Бога. И тук искам да ви кажа, защото много хора ме питат за тия, нали, дали да се имунизират, дали това не са печатите на Антихриста. На печата на Антихриста ще пише: отричам се от Господ Исус Христос. Приемам се в теб, новия Месия. Това трябва да се запечати. И защо той мъж иска жена му да се откаже от Исус? Защо друг един жена му почина? Той я прокле. На първата вечер, след първата вечер, тя му казва: никога не съм вярвал. Що ходеше на църква? Еми, за да те хвана, вика те. И тъй като те видях, вика в университет, и казах: това балам, че си го хвана, какво ще да става? Къде хова? Какво правиш ли ден? Хода на църква, ай, аз хода. А през другото време, чета ви, ай, аз чета ви. Затова внимавайте, млади, внимавайте, къде дружите, с кого дружите. И ви съветвам, ако не искате, нали, живота ви да стане черен. Вземете си вярващо момиче, може да е по-скромно, няма нужда да е богата, няма нужда и той да е много богат. Защото който е много богат, той бе има много грижи. Трябва да мисли какво да ги прави тия богатства. Моля ви да се помолиме за майка ми Маргарита. След COVID има лоша памет. След екскурзия я болят колената. Моля се за духовна защита на мен, Галина и Анастасия, дъщеричката. Злото ме напада в мислите, сънищата и след сън виждам черни паяци, али на сън виждам черни паяци. Благодаря на Бога за всичко. Бог да ви благослови и вас, сестра Галина. Амин. Ще се молим, сестра Галина, но трябва да не лягаш без молитва. Може да имаш много грижи, може да оставиш чините и палици да ги миеш утре, но да се помолиш. Молете се вечерно време с символа на вярата. Съжалявам, даже днеска чух Благовест Белев да казва: помоли се с Отче наш. Е така, с една ирония за Отче наш, с една ирония за символа на вярата. Това е страшно оръжие, Отче наш и символа на вярата също присъди. Да. Това е страшно оръжие. Да. Те не си дават сметка. Е така, пастир на времето. Враг.
ние вече не се молим с Отче наш, защото Святия Дух е в нас, нали, и така. Да. Защо да не се молим с Отче? Защото и вас уча на молитва. Значи Исус е бъркал, като ви е казал да се молим с Отче. Да. Разберете го хората, които от опит ви казват. Сутрин между всичките си молитви, кажи си му на вярата. Изповядай вярата си, вярва в един Бог, Отец. Изповядай вярата си, тя ще запечати в теб. И когато дойде един лъже пророк и лъже учител и ти каже, Бог е се сътворил невидимия свят, а видимо го е сътворил дявола. Веднага Святия Дух ще ти помогне, ще ти припомни. Първият член от тия благодарност. Вярвам в един Бог Отец, Творец на всичко, видимо и невидимо. Той е еретик, ще си отиде. Запомнете го, уния, които имате проблеми с съдилищата. Символа на вярата вече. Моли се, опази ме, Господи, прости ми, когато съм съгрешил, изповядаш, когато си съгрешил, моли се, но молете се малко повече, защото сега слушах един брат от Германия, който проповядва и казва, в Германия хората тичат, работят, много работят. На едно место, на друго место, трупат, пазаруват, тичат да се приятят и нямат време за църква. И нямат време за молитва. И нямат време. Знаете ли защо нямат време? Защото когато са имали време, те не са искали да ходят на църква. Те са си лежали в къщи и са казали, какво да ходам да бъдам? Затова сега имаме благовреме. Какво да бъдам на църква? Където го мерите за добре. Когато аз погарах, отидах първо в методистката, после отидах в 50-та. Обикори всички евангелите. И в 50-та на църква попитах пастир Русин, от тогава беше, той беше пастир на 50-та за църква, Батчо Пирог. Къде ходиш на църква? Викам, обикалям църквите, за да си намеря подходяща църква. И знаеш ли какво ми отговарят? Всички, всички евангелски християни. Какво? Като отива в методистската църква и ги питам, коя е най- вярната и най-близката до Бога църква и те казват нашата. Да. Като отидат в ти, нашата. Да. Като дойдох сега и ти сигурно ще ми кажеш нашата. Обаче Русинов не ми каза нашата. Той каза всички. Попитах го. Вие протестанти ли? Вика не, аз не съм протестант. Аз съм християнин и проповядвам Евангелие. Нашата църква е евангелска. 50-та църква е евангелска, християнска, не е протестантска църква, е евангелска. И знаете ли какъв съвет ми даде? Обиколи всички църкви. И където се чувстваш най-добре, там отвърш. Защото хората не са еднакви. Едни хора са по-емоционални. Те искат повече да стига шум. Дали искат да се като пеят, да викат и така. Други са по-стабилни, полегнат. Те искат, нали, такива църкви са конгрешанската, методистката. Избери си, но ходи на църква. Където и да е, но ходи на църква. Защото там ще си зареждаш с сила. С общение с хора. Не дай да мисли, че ако се отделиш сам, ще си спасиш. Не става. Ето. Той ми каза, аз също го виждам, отделиха се братя и сестри по 20 дена пост, по не знам колко пост и нищо не прави. Защото тия хора си правят собствени планове. Ще се моля и ще поста 20 дни, само на вода. Пости, моли се, пусти, заболяха го бъбреците, отиде в болница, да нищо не става. Защо? Защото той прави плана. Бог не му е казал за стари 29 пост. Иде една книга от Америка на времето, преди 50 години. Постът атомната сила на Бога. Като почнаха да постат, и като почнаха да постат на русанчета, да баща и майки, и двамата умряха. И тия момичета останаха сираци.
И тази... Нали, отглеждах и там нашите, за Виктор Вирче Баба, но други сестри се грижат, и те пораснаха, и жени, и така нататък. Но тия планове не ги правете. Аз му сладкара. Общувайте с хората, намерете си подходящо общество, където сте на един дух, а не да ходите се паркирате там по цел ден. Тия са прави, вие не са прави. И тук сега искам и една дума за тия, да ви кажа, макар че ви задържам, защото е важно това. Понеже Христо каза, държавна сигурност не е мръсна дума. И брат Георги ми е пратил едно предаване с един вербовчик, който е вербовал, нали, пастирите, ако той не е вербувал пастирите, е вербувал владиците. Тали, казва, че единственият, който не е бил вербуван, това е патриарха Максим, защото Максим е бил с длъжност на държавен глава. Тали, държавен глава, глава на... Откъде е бил на държавен глава? Той си казва човека и той казва, моля ви се, държавна сигурност беше под командването на КГБ. Разберете ли? Той е човек, който ги е вербувал. И казва, от всички студенти в Духовната академия тогава, само един и можах да го вербувал. Беше много твърд, стана свещеник, казва се Михаил, няма да го казва фамилията, той беше твърд и казах. Няма да стане. Защо? Защото Бог вижда всичко. Защото Бог чува всичко. Защото Бог сега ни чува нашия разговор. И как ще пазва тайна? Какви тайни ще пазва? Какво ще направи? И затова, какво направи? Това е тактиката на духа на Антихриста. Когато дойдеха демонстрацията, аз чух на сън глад, под небето, духа на Антихриста не се е предал в България. Антихристите в България само сменят тактиката и стратегията. И каква е сегашната тактика и стратегия на Антихристите? След като беха завербували много хора, сега тактиката и стратегията да ги разкрият и те правят всичко възможно да се изпълни Божието Слово. Какво казва Господ за това последно време? Мнозина ще се предадат и ще се намразят. Това е задачата на държавна сигурност. Християните да се намразят. А какво трябва да правим? Аз ви казах примерно с какъв беше това певеца? Висоцки. На него държавна сигурност, Кади бе му казал, имаш един от твоя състав, който редовно идва тук и ни предава. И той казва, да, разбирам, вие искате да ме настроите срещу него и аз да го намразя, ама него да стане. Чувате ли? Да. Висоцки. Няма да стане, няма да го намра. Отива при него и го прегръща и вика, братко, ти си се оплашил, момиче. Ти си се оплашил и са те подплашили ти от КГБ. Аз ти прощавам, бе. Всичко какво си казал срещу мен, аз ти прощавам. И сега, гледах това предаване с Пилев и той казва, нали, обвиняват ни, че ги съди. Обаче Библията казва, нема ли от вас един, който да отсъди, да прецени? Обаче съдим ли ги? Само се показват. Ами не ги съдим. Защо? Защото колко пъти ме питах, ти си чул, хапчели. Да. Каква е разликата между разобличаване и съдене? Изобличение и съдене. Аз му казвам. Разликата е той, който съди и издава присъда. Да.
На този, за тая година, 10 години затвор, но он е една година. Това е съден. Ой, заслужава това, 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 това. Но ако те изобличи, брати, това не е съден. Това се казва изобличение, за да може да бъде, да се поправи. И сега, извинявам се, че ви задържам. Но аз искам да ви кажа, не ми обвиняват, че ги съда. Не ги съда. Не ги съда. Това са трикове. Но когато, говорим за това нещо и постоянно говорим за той, за той, за тоя, тогава какво правим ли? Ние ги клевети. Те са паднали. Те са извършили грех. Но ние ги клеветиме. А кой ги клевети пред Бога? Ето, дайте като той е руски певец, певец да постъпи. Призовавам всички ние, които са ме предавали, да ми се обадат, за да ги прегърна и да си останем брати и сестри. Обаче на тях им е трудно. На тях им е трудно. Когато им кажат, те казват, не е вярно. И като казват, че не е вярно, умират. Умират. Е тук говоря в Божия дом. Божия дом. И ти кажи на ангел Дима. Престани да предаваш християните доброволни отряд. Защото небесното царство ще ти осъди в смърт. И нито песните, които пееш, нито проповедите, които проповядваш, нито молитвите, с които се молиш, ще ти помогнат. Защото наказанието за предателство е смърт. Тръгнах да отида да го намеря, но говорих, по пътя го настигна. И заедно пътува. И по пътя му разказва. Той каза, това не е важно. И след 10 дни паднай умре. Паднай умре. Аз и ето тук ви говоря. Никола Ангелко. И ти кажи на Никола Ангелко, че предава християните в държава сигурност. Небето ще го съди от смърт. А той се развика с ти ли ще ми съдиш, бе? Ти си годил при баптистите, ти ходиш от църква на църква. Ти ли ще ми съдиш? И той ще си. И ти кажи на Петко Бачваров, представи да предаваш мистерите в партията, защото ще бъдеш осъден на смърт. Петко Бачваров ти казва, вярно е брат Петко, вярно. Приехаме кандидат член на партията. И ми казаха, ще се приятели с Петър Велев и ще ни докладваш къде ходи, какво говори и аз се приятелих с тебе. И започна, още не съм почнал. А, внимавай ви. След 20 години Петко Бачваров дойде на Булина Ривада. Брат Петре, ето ме, жив съм. Викам, жив си, защото си призна. Продължи ли да предаваш хората? А, ми казах. Викам, отказвам си от партия, от всичко, аз няма да ставам и да изкарам. Разбрахте ли? Амин. Затова трябва да бъдат разкривани, обличавани, но да не ги осъждат. Защото това е задача. Да се изпълни Словото Божие. Едни други да се предадат, а след това едни други да се намразят. Кога се намразят? Когато научи. Ето, аз знам, това е Динко, мая брат Динко. Ме е предавал, отидах, казах му, той вика, не е брат. Сега е болен и е жив и е неем представ. Но аз не го мразя Динко, не го мразя. Ами го уважавам, Бог да ги променя. И затова, да спреме тая война, да спреме, защото това е номер на дяло. Да се разделиме на две и само с това да се разправя. Кой кого е предал, кой кого е наклепал, кой какво е. Дали ето това са думи, казвам ги тук на майор Никол. Омръзна ми от тебе, омръзна ми. Едни пишат едно, другите пишат точно обратно на това, което са писали против тебе. И аз не знам истината. Еми, не можеш да я знаеш истината, защото вярваш в това. Христа скрита. Бог да ги помилва, Бог да ги благослови. Отървете се, освободете се от този дух, който ви не е сега по медиите, кой е предател, кой е информатор, кой е това. И кажете,
Аз казвам, всички, които са ме предавали, които са ме следили и са ходили по пътеки, по... като опашки по мене, прощавам ви, знаех, че ходите по мене. Господ ми откриваше. Толкова опитно стоям от тия, които ме предаваха. Той е такъв. Трябва да ви кажа, че още има. Продължават да стоят по църкви. Ти хора ще отговарят. Те ще пищат в съдния ден, ако сега не се покаят. И затова трябва да говорим. Да ги приемем. Братя, освободете се, покайте се, не бойте се. Ние ви прощаваме. Бог ви обича, иска да ви спаси, но ако вие не искате, няма да стане. Ако вие не искате, отивате си. Нали, както ви казвам, една ръка да писа, той е, добре. Понеже постоянно ме атакуват тия и ми пращат, нали, тия вербовчите да ги вида, той е вербовчик, он е вербовчик, те сега излизат по телевизията, разказват си кого, как са вербували, но някои хора не са вербували, но и те лъжат, вика никой не е пострадал. Злоупотреба. Ето, днеска го гледам по телевизията и той е вербовчик, казва никой не е пострадал, не е верно. Храла Попов пострадал? Да. Георги? Тодоров. Тодоров пострада, не пострада, и други пострада, и сестра ми пострада. Сестра ми отидахме на зърчето с сестра ми на вратата, Ангел Диров ни пита. Той ми пита, брат Петре, коя е тая? Родина ли те? Каква те вика, това е сестра ми. Така ли, а вие двамата къде работите? Викам, тя работи, брат, в София, аз съм завод 6 септември. Браво! И след два дена сестра ми е уволнят по непригодност, а мен от 8-ми разряд ме правят на 2-ми разряд и ме прехвърлят там от друга бригада. Браво! И аз толкова и съм глупът да не разбера откъде идва всичко това. Браво! И ние с сестра ми му прощавам. Аз от сърце го прощавам. Не искам да бъде осъден към вината. Обаче всички християни, които са ни предават, трябва също да отпустим. И сега мен не ме одобрява. Той е призив и казва, кой каквото си е дробил да си го сърва. Тези думи ми изкара пасти здравени каза, когато го попитаха за животите Тодоров във вечерни говори, аз ги помня. И вечерни говори, прочето, пастир Зара, кой каквото си е дробил, да си го сърва. А ако ви кажа Господ Петре, какво си дробил, това ти е да си го сърва. Добре, че има един, който ще каже, отче, аз съм платил за него. Няма да си го сърва. Добре, още една бележка има. Ама другата не можахме да я разберем. Ели я писала това? Значи е мое. Брати и сестри, искам да благодаря на нашия Бог, да не за неговата милост към мен. Миналата седмица имах проблеми с ушите. Молих се, вие се молехте за мен. Брат Петър ме помаза с елей и Бог ме освободи. Сега чувам добре. Слава на Бога, сестра Гинка. Слава на Бога. Радваме си, сестра Гинке. Господ нали пази ушите и очите. И аз благодаря, защото все пак за тая възраст и да ви беше това може да чета. Но зависи, нали казвам ви, усещам го, зависи от храната. Ако ям сланинка, намалява ми се стрелите. Ако ям такива зеленчуци и плодове, зеленчуци ми има нужда да се чува. Сега ще има за шеф. Аз искам да благодаря, че Господ ме отърва
моят колега ме обвинява, че съм му откраднал там някакви уредби от работата и беше подал жалба в 9-то районно и ме викаха там на разпит. И брат Петър има, че съм предварително и точно му се даде, че е следовател и жена. Двама ще ме разпитват и че няма да има никакви проблеми. И точно както му се даде, така и стана. Писах там точно какво е станало и хората казаха, няма проблеми, всичко е точно. Благодаря на разпита ми е на 5 проблеми. Без проблема. И благодаря за моят тъст Неделин, че той е по-добре. Слава на Бога! Може да спи и така. Слава на Бога! Амин! А, сестра! Аз също така нека миналия месец още да прославя Бога, защото имах на лицето 3 петна. На лицето. И така съм споделила с хора, те като това са такива старчески петна. Тук е на лицето. Обаче тук отдолу, това петно е много, където беше като петно, само беше, има нищо сериозно, стана черно с някакви зранца черни. Аз ги пипах, нали, като го пипам. Ма някак си се чуди какво ли, па това без да му обърна внимание. Мислех да ходя на лекар, но не ми се занимава с лекари повече. И благодаря на Бога, помолих се и да го махне Господ. Господи, ако искаш, това аз не го разбирам какво е лошо ми. Черни зърна бяха, черни танца. Така на купчинка бяха тук. И Бог ги махна. Благодаря на Бога. Господи, било не там. Юли. Благодаря на Бога. В събота се молихме за дядо ми. Той премина през грип, баба дядо. Но имаше нещо проблеми така с сърцето последните дни. И след като се помолихме, тръгна да се пообрява. По-добре е вече. По-добре е, слава на Бог. Така, друг имам. А искам да попитам, аз съм вземала тая книжка, защото я забравям. Каква е тая книжка? Това е за Архимандрит Серафим. Беше ли казал ти нещо за нея или съм се объркала, че трябва да се изхвърли? Да, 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 да. Да, а за какво пише? Е, за причастието пише. За причастието пише. Ама как пише тук? Не е лош. Е как? Архимандрит Серафим, ще видим кой е Серафим, е. Но добро е, че пише, че причастието е за кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Но тук искам да ви кажа, когато имахме Господна, нали, при мен идват двама души и аз им давам Господна след службата. Обаче, разбира се, без да иска това го направи един брат, взима едното парченце и вече хляба се беше свършил, беше раздаден. И аз си казах, ами нищо, вижко, аз това парче ще го раздела на две. И като започнах да го дела на две, с лъжичката, с една лъжичка, изведнъж видях видение, че разделя едно парченце месо. И като го разделих на две, между двете парчета потече кръв. Това виждам, това ви казвам, вие го толкова. Нали това е сигурно? Нали е сигурно? Не трябва да се сложи да ги режем в тях. Разбирате ли? И затова трябва много да внимаваме. Да трепереме и да внимаваме, когато посегаме към кръвта и тялото на Господ Исус. Аз вярвам, че архимандрит Серафим точно така говори. С страх и трепет да пристъпва. А не с все така без души и без различия. Бехме с Тимчо в един дом при една сестра, която преди 2 години е царена на рак на панкреаса. И те бяха си приготвили домашно, нали, там една малка питка. И когато започнахме да се молили, такова помазание, такова присъствие в този дом беше, че се реализира. И ние разбираме, знаеме, нали, по принцип, че не трябва да се прави по домовете,
но изглежда, че така ще почне. Защото църквите се превръщат в музикални театри, в сатирични театри и тия, които са страх и тръпят го правят, може би ще почват да стартират по домовете. И една тайна ви казвам, църквата ще мине в нелегално. Ще мине в нелегално, защото по църквите продължава да има хора, които обикалят църквите, не вярват, правят се на християни и рушат вярата на християни. Това го чух. Али, глас от мене. По църквите има хора, които рушат вярата на християни. Махват се вътре и рушат вярата на християни. Затова оглеждайте се около вас. После някой да ви руши вярата, изобличавайте. Изобличавайте. Били, занимавайте вече с политика, с други работи, за да може Господ да си задейства между вас. Но то се усеща, кога Господ е с нас, кога го няма. Може да се молиме, да викаме. Бог да ви благослови. Относно, искам да споделя нещо, което съм уверен, че ще бъде насърчение за всички. По-рано като говореше за човек, който е ходил по църквата, да намери нали, църква, нали, която е истинска. Аз от личен опит искам да споделя нещо преди години, когато се молях и казвах, Господи, покажи ми нали, коя е твоята истинска църква, нали, искам там да се присъединя, нали, там където е наистина твоята църква. И това, което той ми отговори, и вярвам, че това, значи, това се отправя също и към всички хора. Бог каза, че ако ти искаш да намериш моята истинска църква, започни от себе си. И това, смисъл с това искам да насърча всеки един. Започни от себе си, очисти сърцето ти и като ти е чисто сърцето, ще намериш къде да се присъединиш. Защото ако търсиш нещо друго, ако търсиш друго, ще го намериш. Ако търсиш удоволствие, ще го намериш. Ако търсиш развлечение, ще го намериш. Ако търсиш, нали, да си изявиш, също. Господи, слава да бъде Римито ти, благодарим и ти на Твоето обещание и ти казвам, че където двама или три го събрали Твоето име ти, ще бъдеш между нас и аз вярвам, че ти сега си между нас. И ние те молим и да ни помилваш, да ни простиш, ние ти благодарим, че ти стоя верен до смърт и то смърт кръста, кръстна. И затова ни помоги и на нас да бъдем верни. Това, което ти искаш от нас да се намерим и верни. Да устоим по край, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от Твоето Слово. Господи, ние от сърце прощаваме на всички човеци, които са загрешавали против нас, които са ни предавали, които са писали домости против нас. Ние ще молим и да ви дадеш сила да им помогнеш да стигнат до съвършено и чисто покаяние. Да не липса нито един от Твоето небесно царство, защото е страшно човек да загуби спасението си заради пари, заради имоти, заради апартаменти. Ние те молим, Господи, и знам дали е живо това момиче, което предпочете апартаменти и парите на арабина, но ако е жива, дай спасително покаяние да разбере, че нищо няма да я ползва, ако загуби душата си. Милост, Господи, за всеки един от нас, който сега се добира тук на това място, и от глава на глава, и от сърце на сърце. И помилвай ни, и благослови ни, Господи. Моля те, изцерявай, и благославяй, със здрави и целени. И царявай уши, благодарим ти, здрави дика, моля те сега, отпуши моите уши. Чувствам, че малко по-добре чувам, а ще боля още по-добре да чувам. Да не хода по лекари, Господи, моля те и царявай очи. Благодаря ти аз, че виждам вече и без очила. Да те моля, още малко оправи очите ми, за да не ги взимам очилата повече. И за всички ония, които имат такъв проблем, и изцерявай очите. Молим ти, изцерявай сърца, изцерявай
Бели дробове. Амин. Здравей, трахей. Амин. Здравей, носоглотки. Амин. Алілуя. Здравей, черні дрове. Амин. Здравей, сочки. Амин. Здравей, панкраси. Амин. Господи, молим те за тези сестри, които ги е цари от панкрас, сестра Мария. И сестра Иванка. Амин. И другата Мария. Две Марии имаме и царени от рак на панкреас. Моля те да ги опазиш от сатана. Амин. Да ги опазиш, Господи, да не ги сложат на химиотерапия и да ги се сипят. Моля те за сестра Иванка и цари. Господи, кръвта и от левкемия. Моля те за пълно и царени. Моля те и за другите сестри и братя, които имат проблеми. И царявай кости, стави и усилия. Здравей мускули, амин. Здравей стомаци, амин. Здравей мозъци, амин. Здравей памет, здравей тук една сестра. Пише за майка си, че паметта е намаляла. Възстанови паметта и след COVID-19. Този демон от COVID-19 да напусне тялото на майка и амин. Да си изчезне и тя да бъде възстановена. Амин. Молим те за ония, които са с психични отклонени заболявания и цери, помилвай ги. Молим те за Кристина. Молим те за Кристина и Емилия. Алилуя. Другата Кристина и сестра Емилия. Молим те, Господи, за тия, които имат атаки, нощни, лъжоти, блуднически сънища, отписани, помогни им да заспиват с молитва. Амин. Благослови всички Твои люди. Амин. Молим те, Господи, за ония, които са попаднали под някакъв начин на осъждение. Бъди милостив към тях. Молим те за всички, които са се вързали към държавна сигурност и са се оплашили. Сега им дай покаяние като на апостол Петър да плачат за сълзи в очи. Амин. Ти си мощен да ги спасиш, да ги цариш, понеже е писано, че ти не желаеш да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат до покаяние. Алилуя. Помогни ни, Господи, да не се занимаваме повече с тия предателства, с тия клевети, с тия домъци, но да гледаме Твоето Слово и да вървиме напред, защото напрота има хора, които ще паднат. Има хора, които ще бъдат ранени, а здравите трябва да върват в атака напред. Да. Алилуя! Да. Затова те молим и ти имаш медицински части, които да превържат раните на ранените. Алилуя! Имаш ангели. И имаш силата на Святия Дух да превържат ранените, Господи. Тези, които са допуснали греха, тези, които са били наранени и предадени, помогли на всички да се освободиме от омразата, да се освободиме от предателството, от клеветничеството. Моля те да докараш до покаяние и майор Николов може да е полковник сега, от тогава беше майор, да го доведеш до покаяние. Амин. И да го направиш християни. Амин. Той видя, той живя, той ме заплаши с 7 години затвор, а сам отиде 5 години затвора. Да, Господи. И ти си същия вчера, днес и вовеки. Амин. Това, че ти го наказал, означава, че го обичаш и искаш той да се спаси. Амин. Докарай го до покаяни. Да, Господи. Мокни го да се спаси. Амин. Амин. Моля се, Господи, за Стоян Владимиров. После полковник Владимиров. Господи, ти ми показа, че стои на клада. Кладата е готова и всеки момент може да бъде запазена, запалена. Ние не искаме той да изгори, ние не искаме той да отиде в пламъка. Това, което е правил срещу мен, аз от сърце му прощавам. Милост, Господи. Се моля да му помогнеш той да се покае, да изповяда греховете си и да бъде освободен от това проклятие. И да чуеме, че Владимиров е повярвал. Молим те за всички наши брати и сестри, които са в отеснение.
които са болни, които пътуват, които са пред изпитания. Сили дай ти да съд изпита. Господи, благослови всички ония, които ни слушат по целия свят. Благославяй ги, отговаряй на молитвите им, изцерявай болките им и страданията им, укрепвай вярата им, придавай им сила, за да изследваме и да вървим и след теб. И както каза този брат, всеки от нас да прегледа сърцето си, да очисти сърцето си. Сега ние, Господи Исусе, предлагаме нашите сърца в този молитвен дом. Да ги очистиш чрез Твоята кръв. Да осветиш сърцата ни. Да няма нищо нечисто в сърцата ни. Защото ти си Бог чист свят. Освети сърцата ни. В тях да живее Святия Божий Дух. И ти, Душе Святи, ни ръководи. Ти ни напомняй хубавите християнски песни. Ти ни напомняй и ни припомняй все, що Бог ни е сторил, за да видим колко благ към нас е бил. Слава да бъде името ти. Молим се, благослови ни, помилвай ни, с нас и в нас остани. Сега всички заедно искаме да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни обрежи в изкушение, но избрави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, но Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради наше човечество и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се въплъти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възлезе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството не ще има край. И Духа Светаго, Господа, животворящия, който до Отца изхожда, и комуто се покланяме и го славиме, най-равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, едната свята, вселенска, и апостолска църква, и с която едно кръщение, Заповщаваме на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така. Ако има нещо да каже нещо, имате думата. Благодаря на Бога, че днешния ден се случи един инцидент по моя вина. Винаги като излизаме от къщи трябва да се молиме, защото това е нашата защита. И понеже бях закъснял с молитвата и се случи нещо, но Бог ме запази, благодаря на Бога. В неделя срещнах един брат в църквата Света София, който ми каза, че за Мария от Елин Пелин, за която сме се молили, е по-добре. За предателите стана въпрос.
някъде в, в Библията ли, или просто сме говорили, че всички, много голяма част от престъпниците, които, както и самия убиец на кръста, се помоли: Господи, спомни си за мене, когато отидеш в царството си, ще ни изпреварят в небесното царство и в рая, защото ще осъзнаят греха си. Така че да мислиме какво ще се случи с нас. Благодаря на Бога, че много силно ме държи и много силно ми показва какво точно трябва да направя. И често пъти, когато си мисля, че нещо от това, което си мисля, че трябва да направя, не го правя, то е заради Бога. Защото Бог ми казва, това не е добро. И виждам колко в моментите, в които се движим в света и в службата, и в къщи, и в работата, и навсякъде, има много неща измамливи, криви, недостойни, и които се опитват да ни съблазнят, но не трябва да ги правим. Това го усещам и благодаря на Бога, че ме държи със здравите юзди и ми ги опъва юздите понякога, за да не го направя. Също за болните, от каквито и да било болести, от психични и всякакви други, четете стиховете, които говорят за сключване на мир с небесното царство, 2 Коринтияни 5:20, Исаия 27:4-5 и Яков 5:16. Защото тези стихове помагат изключително много, особено за тези, които са с тежки осложнения, като Христина, двете Христини и Емилия, както и други, както и брат Меделинът, той по-добре. Слава Богу! Дай Боже всички останали, за които сме се молили, сме споменавали такива болести, да се оправят. И с други тежки болести, раци, тумори, ковид, дори грип. В момента грипа върлува жестоко върху децата. Ако имате болни деца, молете се горещо за тях. Защото ги тъпчат с антибиотици, с полине, с всякакви лекарства и ги увреждат, а е най-добре изповед, пост и молитва. Бог да ви благослови. А то да бе нещо за Свети Антоний. Свети Антоний, удивителна личност. 20 години е бил в пустинята и е разговарял с хората. Няколко думи, така да, да знаем все пак. Сега аз съм сигурен, че повече от вас са чели от житията. Има едно, има вариант доста дълго житие, има и по-кратки. Така, Свети Антоний, роден е, трябва да ви кажа, че той е роден в едно много тежко време. 251 година. Трети век, но време, в което християните са преследвани. Много малък остава без родители, около 20 годишен е бил, имала е сестричка, която е по-малка, започва да се грижи за нея. Така, имали са средства, не са били без нищо, но като е слушал проповедта за това, как Спасителя казва, ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай емоции, раздай на сирома си, ще имаш съкровище на небето, дойди и върви след мене, той решава, че трябва да почне да раздава имуществото, като част от него оставя в един девически дом да бъде отглеждана сестричката му. И колкото са преценили, че са необходими средства, и другото го разстава на бедни хора и започва да живее като странно. Какво се случва с него? Имало е много тежки нападения, да съжали за това, че е раздал имуществото, да съжали за това, че е далече от сестра си, и дали не би могъл по-добре да се грижи той за нея, което вероятно е така. Но
с мисълта за това, което Господ е претърпял и с мисълта за това, което ако върши грехове, той ще търпи, е успявал да победи тия вражески опити да бъде сломен като човек на вярата и на така въздържанието. И още примери има. На него му се явява дракон в вид на нещо черно, някакво черно същество. И му е казал, че е дух на блуд в време, в което той живее сам и се въздържа от всичко. Вие може да сте чували за това какви битки е водил той във време, когато е самотен в килия, в малка сградичка, в която той живее. Та даже така е живял, че да няма врата в това жилище и да не може никой друг да влиза там, той да е сам. Имал е много трудности. Имал е един приятел, който му е носил хляб и вода. И веднъж го намира на земята пребит, пренася го в църквата за погребение. Обаче Антоний се свестява, размъртва се и се връща пак на същото място, което той е казвал, че това е неговото поле сражение за нови изпитания. През нощта се чува страшен шум. Изглеждало като да се срутват стените на това жилище и през отвор се е втурнал орляк от всевъзможни гадини, зверове, зми, аспиди, скорпиони, лъвове, леопарди, вълци, мечки, бикове. Всички те застрашително напирали към Антони и му нанасели тежки рани. Той, съборили са го на земята, но той не се е отказвал, нито се е оплашил от тях и точно тогава е изрекал тази прословута негова фраза. Ако бяхте силни, нямаше защо да бъдете толкова много. И след тези думи всички тия изобличени изчезват. И от пролука на тавана той бил озарен от светъл лъч от Господа, който излекувал раните му. Почувствал небесната помощ, Антоний възкликнал към Бога: къде беше ти, благи Исусе? Защо не се появи от начало, за да изцелиш моите рани? И тогава чул гласа Божий: аз бях тук, Антони, но чаках да видя твоето мъжество. Сега, понеже храбро се бори, всякога ще ти помагам и ще те направя именит. Тогава Антони е бил на 30 години. Оттам нататък има много събития с него. Разказва, да, в житията може да ги прочетете. Много интересна е една среща с Павел Тивейски, който е такъв челник също, удивителен. Господ му дава на свети Антоний, му дава за ръка да отиде при Павел Тивейски, за да се срещне с него, а той си е мечтал като млад, чул е за него и е искал да отиде и да се получи при него. Тръгва той и Господ говори. А Павел казва, когато се срещат и почват да беседват, Павел казва: аз разбрах, че ще имам гост. Защото предните дни ангел ми носеше по една рибка и половин хляб. А сега ми донесе две риби и цял хляб. Разбрах, че ще имам гост. Разговарят, радват се, обаче Павел казва: ще трябва да отидеш, да вземеш там една дреха и да дойдеш да ме завиеш с нея, защото дрехите му е изпокъсани, защото казва: аз вече ще потегам.
И така, много такива чудни неща са се случвали с този мъж. Той има среща и с един друг велик мъж, Атанасий, който е много по-млад от него. И в 335-та, десетина години след този събор за арианство, който се провежда 325-та година, светият Атанасий моли Антоний да отиде в Александрия, защото арианството там много се е развихрило и свети Антоний да помогне. Само като разбрали гражданите на Александрия, като разбрали, че свети Антоний е там, замътнали, укрутили са се, са разбрали, че светият човек е дошъл, за да се променят и да тръгнат след Господа, а не след ереси. И свети Антоний казва нещо, тъй като светият Атанасий бил наклеветен, те сега са опитали пък него да се поставят. Свети Антоний казва: не изпадайте в страх, когато слушате за различни добродетели. Тези добродетели не са далече от нас и не се създават извън нас, за да се обучава човек в словесни науки. Ето, например, елините предприемат далечни пътешествия, преплуват морета, а ние нямаме нужда да отиваме далеко заради Царството Небесно или да преплуваме морета заради добродетелите. Господ казва: Царството Божие вътре във вас е. Ето защо добродетелта се нуждае от вашата воля. Ето нещо много поучително и мисля, че е достатъчно това, с това да завършим за него. Свети Антоний преживява до 105 годишна възраст. Бил е в чудесно здраве и сила и бодрост. Чувствайки това, че Господ го призвава при него, завещал да го погребат съвсем тайно, за да не се знае къде е мястото на гроба му и да тръгнат да го възхваляват или нещо друго да се случва. Небесна радост озарила лицето му, дал последно благословение на двамата свои ученици, останали край него, и това се е случило в днешния ден. Господи, молим те за сестра Евдокия. И си казал: ако вярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Амин. Господи, тези думи записани от евангелист Марко да дойдат сега върху Евдокия. Амин. По твоя заповед полагам ръце за изцеление на болни. И аз съм видял много изцелени болни, ти си ги изцелил. Затова сега полагам аз ръката си, но ти я изцели, защото аз не изцелявам, а ти изцеляваш, Господи, и затова те моля тези думи, твои думи, да дойдат върху главата на Евдокия. Амин. И тия вируси да измрат в името на Исус и тя да бъде очистена. Амин. Отвътре, от всякъде, вирусите да изчезнат. Амин. И тя да бъде изцелена в твоето име, каквито и да са. Ето ти, Господи, ни обещава, ако някой от сърце приеми мирния договор, а не формално, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ. И Евдокия прие няколко пъти този мирен договор, го изповяда, пред мен го изповяда. И сега те моля да изпълниш това обещание, да бъде изцелена от всяка болест и от всяка немощ. Този вирус да изчезне, да умре и да се изпари. Като дим да изчезне, тя да бъде здрава в раните на Исус. Моля те да й прости всички грехове, които е съгрешавал от малко детенце до този момент. Моля те да й освободиш от всяко наследствено обременено. Моля те да разчупиш и унищожи всяка клетва, прокоба, заклинание и всичко да бъде сринато и унищожено в раните на Исус. Тя да бъде здрава и целена в името на Исус. Амин. Двама вратари затварят една огромна врата. Две части. Двама врата. Двама вратари. Ай, Боже, това да е вратата.
да затваряме пътя на Божието Царство вътре в вас. Е, така да завършим. Амин. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. На Бога. С църквата на Господ Исус Христос на това място. За всичко, което е на град София. Амин. Цяла България. Амин. Амин. От целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.